Продължавам с Мирослава Петрова от Сдружението да запазим корал. Вие изпратихте едно отворено общество, едно отворено писмо до парламента и специално комисията по благоустройство, ли се казва? Тя има едно безкрайно наименование. До нейния председател. И до нейния председател. Всъщност, вие казвате, че тези промени, които сега са вкарани между двете четения на закона, ограничават дивото кампиране. И това, което беше извадено като заглавие във вестниците, е, че за хавлия ще глобяват, но не и за изливане на бетон. Това вярно ли е? Шегуваме се, че чрез диво законодателство се опитва да се ограничи свободното кампиране. Да. Действително, голям обем промени са предложени между първо и второ четене на този закон. Това е една дълговечна сага, която вече доста години върви и се опитва да намери някакъв регламент, където в общи линии всички сме съгласни. И вместо това, макар и поредицата работни групи, които бяха създадени, накрая стига до една абсолютно задънена улица и отново се връща към забраните, което е абсурдно. Някои от промените... Това е противоконституционно. Да. Ако искате да започнем от там. Защо смятаме, че е противоконституционно? Защото е ясен членът, че всеки може да бъде където иска и да напуска територията на страната. И свободно да се придвижва. Така се произнесъл Българския съд през едно решение на Варненския административен съд, който ние сме изпратили в отвореното писмо на господин председателя на комисията. И очакваме той да се е запознал с него. Може би има някакъв пропуск, защото днес имах възможност да вляза в диалогичен режим по Националното радио с него. И така той преценява, че ние сме в някаква грешка, защо и започна да говори за закона за движение по пътищата, което ми се струва доста неуместно. И аз се на члена казва и гарантира свободното придвижване на гражданите и го свързва именно с това. Това е една наредба на община Бяла, която забранява кампирането извън категоризираните къмпинги, която Варненски административен съд отменя именно на това основание и дебело подчертава, че е противоконституционна. И защо всъщност е голямата битка? За да бъдат откъснати... Имаме кадри от този невероятен плаж на корал, които колегите ще пуснат. Всъщност, именно заради това ли, ето ги кадрите, заради бетона ли е всичко това? И обвиняват, така, да ги наречем, дивите къмпингуващи, че са всички смъртни грехове. Да, първи враг на демокрацията. Човек би си казал, че като видяхме и предишните теми в вашето предаване, нали, за какво значение имат правата на тези хора, при положение, че толкова наистина основни теми разклащат устоите на нашето общество и точно сега с тях ли ще се занимаваме, но наистина въпросите са изключително и пряко свързани. Защото само като видите недостойния начин, по който започват тези промени, подчертавам, че българската държава не знае къде са дюните. Специализираните и кадастралните карти, ако влезете в информационната кадастрална система, ще видите, че те не съвпадат. Това, разбира се, съвсем не е случайно, защото, както изнесаха от Министерство на регионалното развитие, докато събираха данните за специализираните карти, се оказа, че 3272 декара от 4000 и нещо дюни вече са частни. И тъй като ако трябва да бъдат обратно изкупени от държавата, да, това е един голям разход. Тогава всички... Затова дайте да ги харижем. Да, всички проблеми с неосвоени тераси и освоени фондове не по предназначение ще ни се видят като детска игра. Скандалът ще е грандиозен. И тъй като в продължение на няколко години... Не разбрах в смисъл как скандалът. Ами защото тези дюни са частни. По закона за държавната... Те не могат да бъдат частни. По закона за държавната собственост, глава 3, тя включително урежда възможността те да бъдат отново върнати на държавата, където трябва да принадлежат отново по Конституция член 18. Обаче забележете. Срещу заплащане. И сега въпросът е, кой ги е дал? Да. Това е големият въпрос. Да, и този въпрос наистина би намотал невероятно скандално кълбо. А иначе, аз казах на зрителите и ви питах в началото, къде отиват хората, които обичат къмпинга и дивото къмпингиране, или как е точния... Къмпиране, защото къмпиране. Е глагол от чуждица и затова... Вие сте филоложка, затова ви питам. Ами, вижте, факт е, че в България има изключително малко къмпинги.
Както съвсем пък няма до този момент, господин председател на комисията, между другото, предлага регламент, в който да има възможност да се регламентират къмпинги извън тежката категоризация, което е добро предложение и ние, разбира се, ще го подкрепим. Но за това е процес. Не можеш просто да влезеш с забраната и да искаш да отгледаш среда. В Черна гора, в Албания? Може, няма къде. Особено кемперистите, които просто си взимат документите, семейството и парите, отиват да ги харчат другаде. Отиват в Албания, където включително има повече къмпинги от нашите. В Гърция, където има 500 и няколко. В Чехия, където има 347 по европейските търсачки. Обаче те казват, това не е диво къмпингиране. Вижте, различните държави, понеже това е едно много специално съсловие, което... Освен младите хора, в него е... Да, което, специално до гледна точка на това, че е много широко. Освен младите хора, които правят къмпинг, това съсловие може да откриете хора от всякакви професии и занятия, средна класа и надсредна класа. Точно така, да. Които ние се чудим защо... Просто имат нужда да избягат от бърнаута. От стреса, в нашия случай, както казваме, и от мисълта за държавата, в която живееме. Но тези хора... практически могат да отидат където си искат кемперистите, а пък... България се лишава от доходите. България се лишава от тези възможности, да. Много ви благодаря, Мирослава Петрова.